Добре дошли отново в поредния епизод на "Можете ли да продадете това?" След малко ще ви кажа как да правите страхотни продажби с тази гама. Защото навлизаме в една от най-емоционалните и печеливши възможности за продажба през годината – сватбения сезон. Говорим за стилизиране на сватбени зали, декорация на маси, персонализирани детайли и малки акценти, които превръщат обстановката в нещо наистина незабравимо. Но истинският въпрос е, можете ли да превърнете тези продукти в нещо, което залите, булките и организаторите наистина искат да купят? Представете си следното. Булка планира сватбата си или собственик на зала се подготвя за предстоящия сезон. Те не се нуждаят просто от продукти, а от цялостна визия. Търсят топлина, персонализация, атмосфера. Но когато попаднат в повечето магазини, виждат само случайни предмети, без връзка, без визия. И точно тук повечето продавачи губят продажбата, защото те не искат просто да купят един продукт. Сватбите са свързани с създаването на чувство. Нека изградим историята. Какво всъщност иска вашият клиент? Те искат място, което се усеща специално, маси, които изглеждат стилно, а не нахвърляни, и детайли, които са лични и запомнящи се. И най-вече искат всичко да изглежда постигнато с лекота. И точно тук се появява тази гама. Ако я позиционирате правилно, вие не продавате просто предмет, а цялостна сватбена концепция. Нека започнем с нещо въздействащо. Дървените букви в стил шаби шик. Те са ръчно изработени в Бали от устойчиво мангово дърво, завършени с мек бял нюанс, който придава рустик и романтично усещане. Сега нека помислим отвъд самия продукт. Нека преминем към сватбената история. Те могат да образуват инициалите на двойката на входа на сватбата. Могат да бъдат маркери за маси, реквизит за фотокът или малки персонализирани детайли из цялата зала. С височина около 15 см, те са с идеален размер, за да се открояват, без да доминират в пространството. И всяка една е ръчно изработена, което означава, че има свои собствени фини нюанси, което наистина добавя автентичност. Така че вместо просто да продавате дървени букви, вие продавате персонализирано сватбено изживяване. Това е разликата. Но ето го предизвикателството. Дори с страхотни продукти, повечето продавачи спират до тук. Те пускат продукта, добавят описанието и чакат. Но повечето сватбите не работят така. Клиентът ви е затрупан от избор. Ако не им кажете как да ползват продукта, къде пасва и как изглежда в интериора, те няма да си го представят. А ако не могат да си го представят, няма да купят. Сега, нека изградим сцената. Соеви свещи с дървен фитил. Тук става интересно. Тези свещи са напълно готови за използване, но са без поставени етикети, което означава, че булките спокойно могат сами да ги надпишат по свой вкус. Залите за събития имат възможност да ги брандират с логото си или с послание, а вие можете да ги използвате, за да направите оригинални подаръци за вашите гости. Сега си представете си ги на маса, с красив, персонализиран етикет, който е направен специално за вас. Топъл, приятен блясък и единен, стилен вид във всяка възможна обстановка, независимо дали е празник или обикновена вечер. Това не е просто декор, това е атмосфера. Сега добавяме детайли. Това са сърца от мангово дърво с цветни емайлирани мотиви. Те стават подаръци за сватбата. Допълнителни подаръци, украса за маса или висящи орнаменти. Продават се насипно или в буркани, което ги прави идеални за излагане. И са малки, но много въздействащи, защото това са нещата, които гостите си вземат у дома. И това удължава спомена от сватбата.
Тук вдигаме нивото. Градинските куполи с флорален блясък. Вижте ги само. Те носят мека светлина, ботанически елементи и спокоен романтичен блясък. Могат да се ползват за център на масата, в ъглите на залата или за вечерна атмосфера. На батерии или с USB настройката им е наистина проста, а когато светнат, създават онова вълшебно сияние, към което всяка сватба се стреми. Тогава асортиментът наистина започва да изглежда първокласен. Сега изпипваме детайлите. Текстурирана естествена панделка. Те свързват всичко в едно, буквално. Панделки за столове, опаковане на подаръци, детайли за букети, стайлинг на маси. Каквото се сетите. Те са от онези продукти, които изглеждат прости, но всъщност визуално свързват цялата подредба. Сега да помислим търговски. Тези екологични торбички са идеални за сватбени подаръци. Те показват подаръците през прозорче от органза и могат да се напълнят предварително за бързи продажби. И най-важното е, че са за многократна употреба, което добавя стойност и оправдава покупката. Сега да завършим сцената. Табелки-свещници. Тук имаме сърце, а след това и любов. Това са топли дървесни тонове с изчистен резбован дизайн, създаващи уютно, романтично усещане по масите. Сега направете крачка назад и вижте какво сте създали. Не отделни артикули, а цялостна сватбена гама. От персонализирани дървени букви до брандирани свещи, до слоест, декор, текстури и осветление. Всичко работи в синхрон и това е ключът. Сега клиентът ви няма просто да купи един артикул, а ще изгради цяла визия. И точно тук продажбите ви започват да растат. Свещници от речни камъни. Всеки един е уникален. Те внасят една заземяваща естествена текстура в пространството. Идеални за рустик сватби, минималистичен стайлинг или събития на открито. И накрая, нито една сватбена декорация не е пълна без цветя. Тези снопове суха трева внасят височина, текстура и естествена бохо-естетика. Те са устойчиви, дълготрайни и невероятно гъвкави за употреба. Чудесни са за център на масата, декор за пътеката или стайлинг на залата. И наистина завършват цялостната визия. Това е всичко за днес. Благодаря ви, че гледахте. Моля, харесайте, коментирайте и се абонирайте. И ще се видим в следващия епизод на Можете ли да продадете това? Чао!